Сега Антон бие първата доспа. Публиката е поудяла. Ето, това е доспата. Минава шампионската лига. Вратаря е несъсредоточен. Удар! Добре, айде. Сега ще бие. Хводник от 2-1. Хора, сега ако не вкарам, мисля, че ще загубя. Ама, да видим. Сега ще бия. Ако вкарам гола, ставаме 3-1 за мен. Добре, само да си вържа връзките. Какъв гол! Сега аз ще ми бия. Антоне, вратаря разконцентрира. Сега е момента. Не са в зъбите на комбайна. Сега, ако аз ми вкарам, печеля. Ако не, той ако вкара 2 гола, той печеля. Съжалявам хора, просто той спечели този път на диските. И сега следващото предизвикателство е да ударим тази горна града. И просто да започваме. Сега хора, правилата са такива. Който първи оцели градата, печели. Да започваме. Просто провал. Така. Сега е мой ред да удари горната града. Позволен ли копване? Да. Ото! Така. Добре, айде да се копвам. Ама не копвам. То не е позволено. Така, ама айде, така си, да, айде. Мой ред е и... Отново провал. Така. Ето, че е мой ред. За малко. Извън оградата. Така, моя ред е. Аз ще копна. Так. О, yes! Надяваме се, аз поне се надявам това клипче да ви е харесало и да ви е отнело малко от времето, което искате да видите. Чао, чао!